Разбира се, и късмет е нужен. Ще видите, вярвам, и третия гол на Гиом, а напрежението наистина се засилва някъде на границата между сектор В и сектор Б на националния стадион. Там трябва да бъдат концентрирани повече сили, защото ето тук вече и бутилки летат. Хубаво е, че има и едно заграждение там. Абсолютно преселение на народите. Аз не мога да разбера защо феновете на Черно море си изливат яда върху агитката на ЦСКА. Наистина е трудно да губиш, не трябва да се приемат и загубите. А в момента от сектор Г, където основната агитка на ЦСКА, има и хора по терена, има и хора по терена. Пистата, изобщо положението става много сериозно. Точно в такъв матч, на един такъв хубав празник на българската история, стават тия грозни сцени. И то след полувреме е довело до такава разлика в възможностите и в резултата най-вече на двата отбора. Дано да стигнат силите на хората, които се грижат за сигурността на реда. Много уважавам тези фенове, които са пропътували 500 км, за да подкрепят своите любимци, но един футболист, това е Христо Янев, който излезе да загрява, сега се разправя с един Запалянко, който му иска фанелката или някаква разправия. Ето и тя, наистина стават неща, които са грозни. Грозни, които са недостойни за такъв футболен финал. И наистина трябва да кажем, че организаторите поеха сериозен риск, след като не прибягнаха до услугите на полицията в случая. Хубавото е, че все пак националният стадион Васил Левски създава препятствия за тези необуздани запалянковци и от двата лагера. Но така или иначе, обърнете внимание каква дързост и какво освирепяване е на лице. Може да стане наистина неприятно. Може да стане наистина фатално, бих казал, защото хора на пистата и на терена наистина е недопустимо. Хора от публиката. Дано там да бъде направено някакво препятствие, за да бъдат изолирани феновете в зелено-бяло, които определено провокираха запалянковците на ЦСКА. Тези на ЦСКА в момента са десетократно повече и естествено изкрицата може да запали огъня. Може би повече от 1000 фенове на ЦСКА прекусиха и терена, за да отидат там на саморазправа, но ми е странно защо феновете на Черно море преминаха през целия Б сектор, за да стигнат до В и да потърсят някакво стълкновение. Там става страхотно меле. Там и ритници, и крошета. Обърнете внимание какво чудо става. При всички случаи ще има пострадали. Ето и кръв върху лицето на един Запалянко. Няма как да е иначе, след като няма хора, които да въдворят ред. А в такъв матч просто беше риск това решение на лигата да не се мисля, че дойдоха и сили от полицията, които ще се намесят. Точно така. За да наистина да бъде въдворен реда. Аз нямам думи, Ивайло, нямам думи, за да опиша тази простотия, която се разиграва на стадион Васил Левски. Наистина, това може да бъде дело само на хора с нисък морал, на хора без никакво чувство за... Трябва и Валентин Миков, който виждаме, шефа на професионалната футболна лига, да слезе долу, за да се опита и той да помогне. Наистина едно петно в един от най-светлите български празници на нашата история и в един матч, който с нищо не провокираше подобни прояви по трибуните. Видяхме чудесни изпълнения на футболистите, 3 гола. Какво може още повече да желаем? Разбира се, има във футбола победители и победени. Трудно е да приемеш 3 гола в своята врата на любимия си отбор, но все пак това е, тогава си голям, когато приемаш и загубите с достоинство. Този път мисля, че феновете на ЦСКА нямаха никаква вина. Естествено, и те имат вина. Техната вина е, че отговориха на провокацията по подобен начин. Техната вина е, че наклуха на терена и на пистата на стадиона, което наистина е недопустимо в такъв момент. По-скоро тук трябва да търсим вина в организаторите на този матч. Определено при отсъствието на полицията това означава подценяване на ситуацията. Та било то матч между ЦСКА и провинциален отбор като Черно море. Виждаш се, че няма нито едно футболно състезание, което да е нужно да се подценява по подобен начин, що се отнася до охраната на... Обицана охота на организаторите от основната футболна лига.
Наистина дойдяха и от органите на реда и вече проблем е туширан. Иво, извинете, че ви прекъсвам, тук съм точно до сектор Б, където лежи привърженик на Черно море на земята с разцепена глава и просто няма линейка, няма медицински екип, който да му окаже бърза помощ. А тук това са е края вече. Да няма много хора около него, човека лежи на земята и няма линейка, която бързо да го откара и да му бъде оказана спешна помощ. Ники, ще те помоля, ако можеш от някой, аз не знам вече какви чинове имат тези от тази охранителна фирма, която охранява матча, да каже две думи, защо се стигне до такова нещо. Може и Валю Михов трябва да попиташ, който в момента е там около... Валю Михов наистина е тук наоколо и вижда с очите си какво става. Тук и фен клуба на ЦСКА Димитър Ангелов, който също се убеждава с очите си за положението. Всичко стана някъде тук в сектор Б, беше прекъснат. Мисля, че трябва да потърсим мнението на Валю Михов. Господин Михов, може ли за момент какво точно се случи, каква е информацията, която вие имате? Да ви кажа каква информация, видях, че се сбиха двете агитки. Защо се допусна това нещо според вас? Просто видяхме тук привърженици на Черно море, които нахлуха към сектор. Охранителна фирма на ЕТА, за която ние имаме договор от тук нататък. Според вас беше ли изпълнено всичко, както мерките за сигурност бяха ли нормални? Според вас нормално ли е това, което се случва? Защо се стигна до тук все пак? Не бива да се допускат такива неща, да се стига до това положение. Хората, които се грижили за реда, не са свършили работата при всички положения. Ще ги питаме после тях. Кой е отговорен за реда на стадиона днес? Кой е отговорен за спазването на реда на стадиона днес? Охранителната фирма. Коя е охранителната фирма? Лисот, с която имаме договор. С лиценз, с всичко. Благодаря. Появи се и линейка на пистата на стадион Васил Левски, която ще окаже помощ на този пострадал запалянко от варненци. Изправят го човека на крака. Има, разбира се, и арестувани. Съвсем по друг начин стоят нещата, когато полицията влезе в действие и се намеси в такива ситуации. Но така или иначе, това напрежение, Ивайло, беше наистина нещо малко очаквано, нещо грозно, да не кажа нещо наистина осъдително. Вярно е, че провокация има във всеки един футболен матч, но виновен е и този, който се подаде на тази провокация, Не знам, Ники, дали ме чуваш, но ако можеш да отидеш там при шефовете на двете агитки, виждам, че Димитър Ангелов разговаря с колега от Черно море. Просто да видим от какво беше продиктувано това действие и на двете страни. Иво, мисля, че всичко, което видяхме до тук, говори само по себе си достатъчно. Привържениците на Черно море напуснаха своя сектор, отидоха в Б. Оттам искаха да щурмуват сектор В. Просто органите на реда, които охраняват тук, и не трябваше да допускат да се стига до това нещо. Да, но от какво беше провокирано това? Дали от този негативен резултат на терена, в което говори само за ниска култура? Аз не мога нищо повече да кажа. Не мисля, че град Варна може да има толкова... Аз също нямам думи за това, което видях, за цялата кръв, която се изля тук в сектор Б. Просто нямам думи и не мисля, че някой може да има каквото и да е оправдание за това, което се случи. Все пак трябва, освен Валю Михов, да потърси мнение и на хората от охранителната фирма, защото това все пак си е един сериозен ангажимент към такъв финал, колкото и малко зрители да се очакваше да има по трибуните на националния стадион. Но... Извинете, видяхте ли какво се случи преди малко? Не видяхте нищо. Не бяхте ли тук, когато феновете... Сега излизам. Някой от вашите колеги, никой нищо не знае. Има си началници, които към тях трябва да се обърнат. Чухте, трябва да се обърнем към началниците. Ники, трябва да разберем кой е началника на тази охранителна частна фирма тук на стадиона, кой е човекът, който ръководи действията на тези хора. Защото тук полицията ми дава едно коланче, което познайте с каква цел е било използвано. Един свален колан. Може би зрителите се досещат с каква цел този колан е бил свален от панталоните, на които е бил. Освен това, преди минути видях, че имаше удари срещу фотограф, предполагам, на някой вестник български.
Предполагам, че е добре човека. Помогнаха му веднага хората да се измъкне. В крайна сметка изхода изглежда овладян от тази ситуация. Може би още едно-две мнения долу от пистата няма да е лошо. Нашият колега Никола Ибришимов да вземе. Друг е въпросът от кого и дали някой ще иска да говори в този момент. Принуден съм тук да гоня хората, никой не иска да говори. Естествено, съвсем нормална е тази ситуация, Никола. Едва ли сме изненадани от факта, че никой не иска да застане пред нашия микрофон и да даде обяснение. Сигурно ще е нужно малко време на организаторите на матча от професионалната футболна лига, за да се ориентират напълно в ситуацията, за да изяснат кой крив, кой прав, кой не си е свършил работата. Така или иначе, днес по време на този 66-ти финал за Купата на страната видяхме, че има хора, които не са си свършили работата. По никакъв друг начин не могат аз да си обясня възникналата ситуация. Каквото и да е поведението на феновете, хората, грижите се за реда, трябва да имат достатъчен наброй сили, за да се справят с ситуацията. Иначе не бива да поемат подобен ангажимент. Това е моето мнение. Още повече, че за да се стигне до този конфликт, феновете на Черно море преминаха през целия този сектор Б и органите на реда пък имаха време да реагират адекватно, да ги спрат, да не стигат до сектор В, за да се стигне до реплики, до обиди, до юмруци. И до нахлуване на зрители на пистата и на терена. Това е факт, който не може да бъде скрит по никакъв начин. Нашите зрители Ивайло го видяха. Ето, обърнете внимание какво се случва там. Губещ в случая е зелено-белият цвят. Идват хора и на помощ, естествено. Ето, там се появява и бокса, несръчност. Виждам несръчност при опитите за крошета, но така или иначе едва ли някой в такъв случай залага на техниката при ударите. Просто какво да кажа, аз съм потресен от всичко това, което видях на почивката на 66-тия финал за Купата на България. Най-хубаво е, че започва второто по време и сега всички погледи ще бъдат насочени към терена. Смяна на почивката извършва Ясен Петров. Играта напуска футболиста с номер 14 Слави Жеков. На негово място градивния халф Диан Генчев. Ето го с номер 13.